отвориме Microsoft Access 2.3. С него ще работим от този път. Само да го намерим. Пускаме го и създаваме една база от данни. Денис и правим нова таблица. Пишем ID ID Personal. Така Auto Number, сега пишем Name, правим го на текст, автоматично става това Family. Имаме lookup, правим на listbox и пишем сервитьор, барман и управител. Така. Ето, готови сме. ID персонал с ключ, ключово поле, и сега сейфваме под име персонал. Сега правим нова таблица, пишем ID drink. Така, тук правим на Auto Number, Name, с текст. Така. Прайси така. Покорем ID Drink, ключово поле. И запазваме и тази таблица под име Drinks. То. Сега ставим още една таблица ID Orders. Правим го на Auto Number. Така пишем Name, Table. Така. Тоест, правим ключовото поле. Опа. Сега формат short data. Така. Сега на start time пишем на формат short time. Както има end time, ще направим същото. А така. А то. Lookup. Things box. И пишем персонал отново. Запазваме под име Orders.
да правя последна таблица. ID order number, сега второто ID drinks, правим го пак на number, сега правим number и отново data type го правим на number. Така, сега list box, тук правим orders, тук правим list box drinks, ето така, това беше. Сейфаме по тема клиентс. Готово. Отказваме. Сега toss relationship. За да свържем таблиците, вкарваме ги в relationship. Така всички трябва да ги вкараме. И сега трябва да свържем drinks с drinks, разбира се. Така. Ето. Готови сме. Цялата работа, това беше, сейфваме, това е от мен, благодаря за внимание.